Семейство Симпсънс често предсказват събития, независимо дали става дума за президентството на Тръмп, скандала с конското месо или дори шоуто на Лейди Гага на Супербол. Като се има предвид, че са пуснати 30 сезона, подобни съвпадения са неизбежни, но ето 10 предсказания на Симпсънс, които все още не са се сбъднали. Номер 10. Летящи коли. Ако някое изобретение е било предсказано отново и отново във филми, книги и теории, това са летящи автомобили. Отдавна трябваше да летим за работа, нали така? Така че не е изненадващо, че в Симпсънс показват летяща кола в епизод от 2005 година. Епизодът е наречен Драма на бъдещето. Действието се развива през 2013 година и Марч напуска Хомър, след като е похарчил спестяванията си за изобретение като подводна къща и разбира се първият прототип на летящ автомобил, която е използвал за да вози Барт. За съжаление колите все още не летят, но няколко компании се опитват да превърнат тази мечта в реалност и се справят много добре. Може би това събитие не е далеч. Uber ще да пусне въздушно такси през 2020 година, а през 2018 година основателят на Google, Лари Пейдж, представи прототип на хеликоптер Kitty Hawk Flyer и подкрепи други двама изобретатели, работещи върху летящи автомобили. За съжаление, шансовете за ежедневни полети до работа все още са изключително малки, защото все още не съществува батерия, която да поддържа толкова много енергия. Освен това, ще трябва да се създаде система за контрол на въздушното движение. Като цяло за сега това предсказание е само мечта. Номер 9. Виртуална реалност. Когато епизода Приятели и семейство излезе през октомври 2016 година, потенциалът на виртуалната реалност вече беше добре познат, но Симпсънс отидоха малко по-далеч. В историята мистер Бърнс намира очила за виртуална реалност и започва да се представя като главата на семейство Симпсънс, но след няколко месеца жителите на Спрингфилд бяха толкова увлечени от виртуалния свят, че в града цареше истински хаос. Въпреки че свят пълен с ходещи зомбита, носещи VR очила, все още не е станала реалност. Опасенията относно технологията нараснаха през последните години. Експертите са сигурни, че поради страстта към тях може да загубите връзка с реалността. Способността да създадете свой собствен аватар в свят, в който няма истински закон и ред, може да промени поведенческите модели и възприятието ни за себе си. Виртуалната реалност става все по-популярна и по-достъпна. И да се надяваме, че при нас няма да е така. Номер 8. Виртуална храна. В епизода за 2030 година Барт в бъдещето, Марч и Хомър използват VR очила и тръби за да ядат виртуална храна. Въпреки че все още сме далеч от дигиталните ястия с нулеви калории. Националният университет на Сингапур разработи дигитален симулатор на вкуса още през 2013 година. Той дава различни вкусови усещания, като въздейства върху рецепторите на езика с помощта на електрически и топлинни токове. Междувременно учени от университета Корнел са установили, че кашкавал е по-вкусен в приятна виртуална среда и скоро в Токио отвори врати първият ресторант за виртуална реалност. Подобна технология може да помогне на диабетиците да се наслаждават на сладки храни, без да рискуват нивата на кръвната си захар. Въпреки това, виртуалната храна ще остане рядкост и няма да стане популярна. Така че вероятно няма да ядем дигитална пица, докато гледаме телевизия. Въпреки че тази идея определено има потенциал. Номер 7. Жена президент. Епизодът Барт в бъдещето предсказва няколко неща от излизането си през март 2000 година. Например, този епизод споменава бъдещо президентство на Тръмп. Барт представя Лиза, която става президент на Съединените американски щати, но президентството на самата Лиза предупреждава още едно важно събитие в политиката. Тя казва, че е първата жена президент. Никоя жена все още не е ръководила САЩ, въпреки че можеше да го направи Хилари Клинтън. САЩ са класирани на 51 място в класацията за равенство между половете от общо 149 държави, според Global Gender Gap Report за 2018 година. Но може би страната скоро ще има жена президент. Победите на жените в междинните избори за Сената през 2018 година също сочат тази възможност и семейство Симпсънс вече са предвидели кой може да заеме позицията. В епизод от 2016 година Къщата на ужасите на дърво 27 Хомър показва значката Иванка 2028 година. Той също така казва на семейството си, че в Америка всичко се случва твърде рано. Възможността Иванка да тръгне по стъпките на баща си стана реална, когато през 2018 година тя е споделила, че вече се е съгласила да се кандидатира за президент и е добавила, че мечтае да стане първата жена на поста. Проучване от 2017 година показва, че 44% от американците одобряват Иванка и прогнозата на семейство Симпсънс може скоро да се сбъдне.
Номер 6. Роботизация. Технологиите напредват и изглежда, че сме близо до епизода от 2012 година, наречен Те роботите. Мистер Бърнс се оплаква от цената на тестовете за работниците в електроцентралите и Смитърс измисля как да намали разходите, като замени работниците с роботи. Нивото на безработица в града веднага се повишава над 99%. Хомър е единственият човек на станцията и след като не успява да се свърже с новите си колеги, той случайно счупва един от тях и открива, че той притежава изкуствен интелект, подобен на човека. Но роботите съвсем скоро стават твърде умни и се разбунтуват, за да убият мистер Бърнс и хората от Спрингфилд. Докато роботизираното превземане на света остава фантазия, роботите с изкуствен интелект все повече заместват хората в голямо разнообразие от роли в обществото. Например, Макдоналдс планира да тества роботи за фритюрници и система за поръчки с гласово активиране. Проучванията показват, че роботите могат да заемат 800 милиона работни места до 2030 година. Но този преход не е единственият плашещ аспект от автоматизацията. Твърде реалистичният робот София стана първата машина, получила гражданство в Саудитска Арабия през 2017 година. Изкуственият интелект се развива, а Юрген Шмидхубер, известен като бащата на изкуственият интелект, предрича промени в цивилизацията само за 30 години. Кой знае какво ни чака по-напред. Номер 5. Колонизация на Марс. Епизодите от последните години продължават да фантазират за бъдещето, а епизода Марджански хроники от 2016 година разказва за възможностите за космическо пътуване. В този епизод компанията Exploration Incorporated иска да основе селище на Марс до 2016 година. Илиза решава да лети там и цялото семейство тръгва след нея. След една седмица в симулатора на живот на Марс, Марч и Лиза са избрани за пътуване, планирано за тази седмица, но преди излитането се оказва, че ракетата е фалшива. В края на сериала действието се пренася в 2051 година и там Лиза и Марш живеят в процъфтяваща колония на Марс, която прилича на модерен град, но дали е възможно в действителност? Мислите, че е невъзможно? Илон Мъск отказа да даде от дяловете си в програмата SpaceX, докато процъфтяващата общност на Марс не стане реалност. Сега компанията на Илон Мъск планира да изпрати товарни ракети на Марс през 2022 година, да открие вода там и да инсталира системи за поддържане на живот. Междувременно, арабските емирства искат да построят град за 600 000 души на червената планета, който ще се казва Марс 2117. Експертите обаче смятат, че тези проекти са твърде амбициозни и нереалистични. Поради суровите условия на Марс едва ли ще се превърне в нов дом на земляните. Номер 4. Влечуги владетели. В един от най-измислените епизоди на семейство Симпсънс през 1996 година Хомър излага Клинтън и Боб Дол на изборите и се оказва, че те са извънземни. Нещо подобно, разбира се, е далеч от реалността, но някои смятат, че има известна истина в този епизод. Тази история е представена в късометражния филм Гражданинът Кейн от епизода Къщата на ужасите на дървото 7. Извънземни отвличат и копират Клинтън и Дол, за да заемат мястото им и да поемат властта в САЩ. Изглежда налудничево, но идеята, че влиятелните хора всъщност са извънземни влечуги е една от най-популярните теории на конспирациите в света. Британският привърженик на тази теория е бивш водещ. Дейвид Айк е написал няколко книги по темата и е изнесъл лекции пред 6000 души. Той е заявил, че тези хуманоиди стоят зад глобален заговор срещу човечеството. Сред заподозрените са хора като Обама, Хилари Клинтън и английската кралица. Тази древна раса от извънземни води началото си от момента, в който Ева е била охапана от змия. Статуетките на 7000 години изобразяват някакъв вид хора гущери и се считат за доказателство на тази теория, но няма конкретни факти. Интересното е, че през 60-те години на миналият век се появява модел на човешки мозък, разделен на 3 части. Тя посочва влечугоподобната част, отговаряща за първичните инстинкти, останали от предците. Може ли тази теория да е истинска? Номер 3. Екологична катастрофа. Пълнометражният филм Семейство Симпсънс на кино беше пълен със странни събития, но някои от тях се оказаха доста реалистични. В този анимационен филм Холмър несъзнателно замърсява водоизточник в Спрингфилд, като хвърля свинска тор в него. За да предпази останалия свят от токсичните химикали, президентът обгражда града с огромен стъклен купол и Спрингфилд става най-замърсеният град. Опасни нива на замърсявания отдавна са регистрирани по света, а в град Флин в щата Мичиган, който много прилича на измисленият град Спрингфилд, водата е била отровена през 2014 година. Малко вероятно е властите да се борят с замърсяването, но може би Симпсънс предсказаха нещо повече. В момента сме много близо до глобална екологична криза поради изменението на климата, емисиите на въглероден диоксид и масовото обезлесяване. Активисти като Грета Тунберг, която я сравняват с Лиза Симпсън, призовават за предотвратяване на повече щети. Трябва да действаме бързо, иначе бихме повторили историята на Спрингфилд. Номер 2.
президент чужденец. Президентът, който е поставил купола над Спрингфилд, е самият Арнолд Шварценегер. Той има опит, тъй като е бивш губернатор на Калифорния от 2003 година до 2011, така че Арнолд може да стане глава на Съединените американски щати. И като се има предвид, че семейство Симпсънс вече са предрекли друг президент, може би това е намек за първият чуждестранен президент. Според законите в САЩ, никое друго лице, освен гражданин по рождение или гражданин на Съединените американски щати, към момента на приемането на длъжността няма право да бъде избрано за президент. Но това може да се тълкува по различни начини и дори да се промени през следващите години. Терминът гражданин по рождение е бил източник на дебати и някои експерти смятат, че точното му значение не е определено от Върховният съд. И ако губернаторът терминатор не е подходящ, тогава може би шведката Грета Тунберг по-късно ще стане първата жена президент, родена извън САЩ. Телепортация. Едно от най-интересните предсказания на Симпсънс е неразкритата сила на телепортация, която се появява в няколко епизода. В епизода Къщата на ужасите на дървото 8 от 1997 година Хомър купува телепорт от разпродажбата на професор Финк за 50 цента, което означава, че технологията вече е остаряла. Използва машината като всеки мързеливец, за да не се качва по стълбите и да ходи до хладилника, а Барт случайно се превръща в човек-муха, който пародира филмът Муха на Кроненбърг. Технологията за телепортиране изглежда далеч от реалността. Китайски учени обаче през 2017 година са успели успешно да телепортират фотони към сателит на 300 мили разстояние. Това явление, наречено квантово заплитане, се основава на факта, че двойки фотони в едно и също състояние и тяхното двойно съществуване продължава дори на разстояние. И когато единият се промени, другият също се променя. Но е рано да се радваме. Необходими са десетилетия, за да преместят атоми или молекули, а трябва да бъдат телепортирани трилиони клетки. Учени от университета в Лестър са изчислили, че човешките клетки във формата на данни са равни примерно на 2,6 по 10 на 42 степен бита. Ето как изглежда. Така че в близко бъдеще определено няма да видим телепорти. Искате ли някой от тези предсказания да се сбъдне? И кое според вас е по-вероятно да се сбъдне? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Видеоклипа хареса ли ви? Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Също така, ако видеоклипът много ви е харесал, не забравяйте да го споделите в социалните мрежи. По този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!